Европейският съд за правата на човека в Страсбург призна за грубо нарушаване на човешките права действията на Литва и Румъния, които са държали затворници в тайни затвори на ЦРУ. Съдът отсъди големи парични компенсации на двамата ищци, подали жалби за условията на задържане в тези заведения. В Страсбург взеха решението на база на доказателства, че Литва и Румъния са позволявали на шпиони на САЩ да държат незаконно двама души в тайни затвори на своя територия. Задържаните са били от Палестина и Саудитска Арабия и е трябвало да живеят в затвори в нечовешки условия. Абд ал-Рахим ал-Нашири от Саудитска Арабия е лежал в тайните помещения от септември 2003 година до октомври 2005. Абу Забайда от Палестина е бил измъчван в затвор на територията на Литва от февруари 2005 до март 2006 година. Двамата задържани са били заловени от ЦРУ като заподозрени за участие във войната срещу тероризма, която американският президент Джордж Буш обяви след нападенията на Световния търговски център в Нью-Йорк през септември 2001 година. В момента те се намират в затвор в залива Гуантанамо в американска военна база в Куба. От правителството на Румъния още няма официална позиция по въпроса. Литва от своя страна заяви, че ще преразгледа внимателно иска на Абу Забайда и дори ще поиска ново разследване. Освен това е сигурно, че Балтийската държава ще обжалва решението на Европейския съд за правата на човека.